за международната общност и стабилността в региона. Какво обаче съдържа Лозанския договор и какви граници урежда, ще научим сега от колегата Пламен Петров и неговия събеседник. Добро утро! Добро утро, Яна. Добро утро на зрителите на канал 3. Нека още малко история към Лозанския договор. Той е подписан на 24 юли през 1923 година и анулира Северския договор 3 години по-рано през 1920, когато Османската империя и държавите победителки в Първата световна война. По силата на договора, Източна Тракия и град Смирна или днешният Измир са присъединявани към Турция. С договора се уреждат, както и ти каза, границите между Гърция и Турция. Черноморските проливи се демилитаризират и стават свободни за преминаване на търговските и военни кораби. Защо обаче Реджеп Ердоган повдигна отново въпроса за ревизия на този договор? Това ще питаме сега историка професора Искра Баева. Добро утро, професор Баева. Защо турският президент поиска отново преразглеждане на този Лозански договор от 1923 година? Добро утро и от мен. Всъщност има няколко причини, поради които Ердоган за пореден път предизвика световното обществено внимание с предложението си още преди да посети Гърция. Едно историческо посещение от 65 години за първи път турски президент посещава Гърция с искането да се преразгледа или поне да се погледне Лозанския договор, за да се видят кои от неговите постановки може би са устарели. Първата причина, според мен, и най-важната е, че наближава 23-та година, 2023-та година, или с други думи 100 годишнината от основаването на Турската република. Ердоган отдавна, това отдавна се забелязва, се вижда като наследник или новия Ататюрк, новия Мустафа Кемал. Договорът от Лозана е подписан от Мустафа Кемал в резултат на една победоносна война от страна на Турция срещу Гърция. И не би трябвало да бъде Турция да бъде недоволна от този договор. Само че стотина години по-късно Турция вече се чувства в правото си да поиска някои допълнителни привилегии. И тук не става дума за граници, а става дума за правата на Турция да се грижи за населението мюсулманското. Подчертавам мюсулманското, а не само турското население, което живее в Гърция. И точно този аспект би трябвало да засяга и България това желание на Ердоган. Той влезе в обяснителен режим, многократно се обяснява след това, че всъщност не става дума за териториални претенции, че не става дума за промяна на границите, но самото повдигане на този въпрос първо го постави в център на вниманието на медиите, и то не само в Турция и в Гърция, а както виждаме всички други, или с други думи, той продължава да изгражда образа си на един нов Ататюрк, един нов политик, който търси и намира ново място на Турция в доста по-различния свят 100 години по-късно. Заявява се също така като лидер, който е готов да се грижи за мюсулманите навсякъде по света. И това бяха уточненията. Затова не мисля, че става дума действително за желание за преразглеждане на договора, а за ново разположение на силите, нов образ на самия Ердоган. И това би трябвало да засяга и нас. Тоест Ердоган иска да се върне на времето, когато бил Ататюрк през близо един век. Не, той не иска да се върне в това време, защото Ататюрк тогава искал да европеизира Турция, да обърне, да направи Турция европейска държава, а сега виждаме точно обратната тенденция от страна на Ердоган. Ердоган се опитва да превърне Турция в голям играч междуконтинентален. Даже това направление към Европа, ние виждаме, че то постепенно залязва и все по-голям интерес предизвиква политиката на Ердоган в обратната посока в Азия. Можем да добавим и Русия, което, нали, изглежда за нас, българите, страна. Но това са интересите на двете държави. Така че това, като казах, че той иска да бъде новият Ататюрк, той иска да бъде новият Ататюрк по нов начин. Не да продължава европеизацията на Турция, а да направи самостоятелен играч, и то най-вече обърнат към исляма. Може ли този самостоятелен град, в случая Турция, да поиска отново възвръщане на старите територии на Османската империя? Ами те го направиха, макар и не в дипломатически път или в международните отношения, го направиха с историята, с книгата на Ахмед Давутоглу, с неговите изказвания тук на Балканите, че най-добре са били Балканите, когато е съществувала Османската империя, тъй като не е имало граници помежду им и всички са имали добросъседски отношения. Така че тази теза вече е заявена. Заявена е в хуманитаристиката, но ние знаем, че често пъти оттам тръгват и нещата в политиката. Особено интересна част от този договор, именно, както и вие казахте, защитата на мюсюлманското население. До някъде можем да кажем, че и българските мюсюлмани са включени в това тази
Това няма никакво съмнение. Те бяха... Може ли България да пострада от всичко това, което иска Ердоган в случая? Да, разбира се. Разбира се, защото това би означавало една намеса във вътрешните работи на съседни, на балканските държави, в които има турски и мюсулмански, пак почетам мюсулмански, тъй като претенцията не е за турците на Балканския полуостров, а за всички мюсулмани, те са много повече, отколкото са турците на Балканския полуостров. Така че това е една политика, която всъщност ние в България отдавна наблюдаваме. Намесата на Турция в българската политика посредством партии, които директно са подкрепени, спонсорирани от Ердоган в случая. И ние трябва добре да оценим от кои от партиите на българските турци изразяват български интереси и кои са под влияние на чужди интереси. Така че никакво съмнение няма, че за нас тези думи на Ердоган са не толкова опасно за преразглеждане на границите, колкото за вътрешните отношения. Но все пак искам да подчертая и нещо друго. Колко е опасно да се говори за преразглеждане на договори, защото ако се върнем на предходния договор, преди Лозанския, този, който на 10 август 20-та година, верно, султанското правителство подписва с победителите от Антантата, там, например, е обещана право на автономия на кюрдите. Така че една такава промяна може да доведе и до такова връщане назад. Така че това е най-опасна политика на Ердоган, но той е склонен да прави опасни действия. Нека се върнем малко назад в историята. Това му е за пореден път. Отново той повдига този въпрос за преразглеждане на Лозанския договор. Миналата година, ако не ме лъже паметта, или по-миналата, той отново поиска нещо подобно. Това е маниер. Може би това е поредната стъпка сега с това посещение в Гърция. Да, посещението в Гърция наистина е историческо. И това показва, че всъщност Ердоган първо не е загърбил Балканите, не е загърбил Европа, че действително си представя Турция като една държава, която да има политика на двата континента, не само на единия континент. И разбира се, това е неговото умение да прави политика с малки стъпки, да поставя един въпрос, той предизвиква скандал, мине време, след това отново го постави. Както ви казах, той продължава да изгражда своя образ на новия баща на турците, защото това означава Ататюрк. Възможно ли е с това преразглеждане, ако се стигне въобще до него, въпреки че много хора казаха, че няма да се стигне до такова преразглеждане и самите в Гърция това го потвърдиха, да се достигне до някъде и за, както вие казахте, намеса в българската страна, но на нарушаване на границите? Може би защото знаем, че в близките покрайнини на границата на България с Турция и с Гърция се говори български език все пак. Значи и Ердоган отрече, че има намерение да променя границите, така че аз не вярвам, че това е възможно. Но другите клаузи на договора, за които той мисли и действа, могат да се променят и те не са в полза на България. А освен това трябва да кажа, че българската общност в Турция става все по-малка, не защото не са по происход такива, защото те са интегрирани, да не кажа асимилирани вече българите, така че тези надежди според мен са напразни. Казахте, клаузата не е единствената, която той иска граници. Какви са другите клаузи, които може би той иска с преразглеждане на този договор? Това е най-вече това. Не мисля, че се отнася до проливите, до режима на проливите, а до грижата на правото на Турция да се грижи за населението, което има турски произход и мюсулманска вяра в други държави. Това обаче представлява опасност за всички околни държави и представлява право за намеса в вътрешните работи на тези държави. Веднага след посещението на Ердоган в Гърция, българските политици също възкликнаха и остро реагираха на това нещо. Точно така, макар че тези декларации, които направи и българското външно министерство, и българските политици, те като че ли визираха само границите. А на мен ми се струва, че ние няма какво да се плашим от точно от такова нещо, от промяна на границите. За нас голямата опасност е намесата във вътрешната политика на Турция. И това е опасност, която ние наблюдаваме, струваме се, през всичките вече почти 3 десетилетия на преход, от началото на прехода. И която виждаме, че няма да престане, тъй като тук в България са създавани все нови партии, които имат пряка връзка с Турция, което е неприемливо според мен за българската политика. Може ли това преразглеждане на този Лозански договор, което иска Ердоган, да доведе до проблеми в България като цяло?
Нека се обърнем страната и, към, и от наша гледна точка. Да, да, нашата гледна точка е най-важната за нас, това е несъмнено. И пак ще повторя, Ердоган не иска преразглеждане на договора. Той поставя въпрос. Въпрос, който да му позволи да продължи своята политика. И това е политика, която струва ми се до голяма степен е обърната навътре към турската държава. Не е тайна, че в Турция има проблеми, те са и политически, и икономически проблеми. И това е типичният маниер да се насочи вниманието в друга посока, в външната посока и Ердоган да се покаже като защитник на всички турци, което да сплоти около него обществото, защото ние видяхме в референдума, че обществото турското е доста разделено. Може ли да се говори и за преразглеждане на европейските граници? Знаем, че все пак Гърция и България са външни граници на Европейския съюз. Не, аз не вярвам, че такова нещо е възможно, макар че през 90-те години на 20 век ние наблюдавахме точно това. И това след като през 75-та година със заключителния акт от Хелзинки беше обявено, че границите на Европа са такива и ще останат такива, ние видяхме, че има такава промяна. В близко бъдеще аз не виждам никакъв шанс да се променят тези граници, но историята продължава, развитието продължава и нямаме никаква гаранция, че това няма да стане в бъдеще. А това означава, че за нас, българите, за българските политици, най-важното е да не допуснем такова нещо, да правим последователна, да водим последователна политика за утвърждаване на сегашното положение. Аз ви благодаря, професор Баева. Уважаеми зрители на канал 3, разбрахте какво е мнението на професор Искра Баева за относно влиянието и искрението на турския президент Реджеп Тайип Ердоган за преразглеждане на Лозанския договор. За сега поне няма проблеми това да се случи и него